музикалното видео на първата песен на Лина. Точно така, Лина се джойна към лейбъла и на днес си снима музикалното видео към дебютната й песен "Жива за малко". И аз ще се промъкна на всичките й локации. Това трябва да се дегизирам като някой човек, който просто е в парка. Трябва да се камуфлажирам. Знаете ли какво? Точно така. Ще си облека камуфлажните дрехи, така в парка тя няма да ме забележи. Тази седмица giveaway ще е за супер якият билет за премиерата на Линшо, който е подписан от Линшо за мен и дори има целувка. Но преди това победителят от миналата седмица от миналия giveaway е... Честито на победителите! За да участвате в giveaway тази седмица и да спечелите супер якия подписан билет от Лина, както и цял стек лава бер на питки, единствените неща, които трябва да направите е да се абонирате за The Boxing Antelope, както и да коментирате коя е любимата ми част от клипа на Линшо. А сега отивайте да гледате "Жива за малко" в канала Линшо Music. Готов съм. Искам да ви кажа, че видеото ще приключи в момента, в който Лина ме хване. Надявам се да не ме забележи изобщо, но ще приключа видеото точно когато ме забележи и ме сгащи. Готов съм с тук камуфлажният си аутфит, ще се скрия ето така в парка и според мен никой няма да ме забележи. Знам, че някъде там ще са и Хриси, и Яница, и Жеков, така че ще имам съмишленици